лагайте. Колко часа? Време за работа. После ще сера. Първо ще се изкъпа след яденето. Хубаво се накъпах. Хубаво ми стана. Сега време е да ям. Не, първо да сера. Сера хубаво ми стана. Сега да ям. Нямам време, мали! Айде се приготвям. Хубаво да се облека. Сега бързо да изляза, да обуя едни мангалски чефли. Циганите! Време за работа. Сега ще отидам на работа. Първо ще се къпа. Не, първо ще ям. Не. Ще се къпа. Хубаво се къпах. Колема ма. Ще става тъй. Значи, хубаво се ля. Колко ти са? Време няма. Кой ми показва днес? Пари няма за закуска. Ще падна полека. Наядах се коренчо за мен. Сега ще облича нещо. Какво да облича? Така, обличах със себе си. Сега. Аз много искам да пия сега. Какво ще правя? Аз без ракия, водка. Ще взема един ракия. Там хубаво ще пия. Хайде, момчета. Чао. Чакай. Те чехли хубаво. Ще стигнат, виж, модерни, виж. Един е 50, втора потреба. Не, чай забравих, трета. Хайде, чао. Чай, парите за тока.